Частни задължения на християнина в зависимост от състоянието на християнина в църквата, държавата и семейството. Задължения на християнина в семейството преди встъпване в брак. На възражението, че християнският идеал за Царството Божие е неосъществим, защото е отвлечено нещо вън от живота, можем да отговорим, че Царството Божие се осъществява още на земята, в семейството, църквата, държавата или въобще в обществения живот. Идеалното изпълнение на семейните, църковни и държавни задължения е начало на Царството Божие на земята. Семейството е най-малката обществена единица, основана на брака. Тук е началото на нравствеността. Тук човек се запознава първо с нравствения живот. Високото нравствено състояние на семейството е гаранция за общественото благосъстояние. По-голяма част от своя земен живот Спасителят е прекарал в семейния кръг. Още в началото на своето обществено служение той благословил брака с присъствието си на сватбата в Кана Галилейска. Светите апостоли проповядвали предимно в домовете. За тия, които по природа и от условията на живота са предназначени за брачен живот, бракът е дълг и всяко отклонение от този дълг с цел на по-охолен живот е противонравствено. Възможни са обаче случаи на безбрачен живот. Безбрачието може да бъде неволно, когато условията на живота го изискват. Например, при заемане на служба, несъвместима с брачното състояние или при липса на материални средства за издържане на семейството. Безбрачието може да бъде доброволно, когато е с висши цели, т.е. за по-усърдно служение на Бога. Това безбрачие се оправдава от Спасителя. Той казва: не всички възприемат тая дума, но уния, на които е дадено, защото има скопци, родени тъй от майчина утроба, има и скопци, скопени от човеци, и има скопци, които сами са се скопили заради Царство Небесно, който може възприеме, нека възприеме. Светия апостол Павел, който нарича брака велика тайна, казва: тази тайна е велика, но аз говоря за Христа и за църквата. Той също препоръчва безбрачието, като казва: нежененият се грижи за господни работи, как да угоди Господа, а жененият се грижи за световни работи, как да угоди на жената. Задълженията на християнина към семейството се предхождат от задълженията преди встъпване в брак. Това са: първо, представяне трудностите на семейния живот. Второ, помнене, че бракът е установен от Бога и трябва да се сключва по позволени от Бога условия. Трето, да се осигури една относителна материална издръжка на бъдещото семейство. Четвърто, да се спази необходимата възраст. Пето, встъпващите в брак да не са в близко кръвно, духовно и по сватовство родство. Шесто, да има близост във възрастта, образованието и званието. Седмо, встъпващите в брака да се опознават и изпитват взаимно. Осмо, да се молят за правилен избор. Девето, да вземат съгласието на родителите си. Бракът по задължение на сила е противонравствен. Десето, встъпващите в брак да се подготвят с пост, молитва, изповед и светопричастие. Задължения на християнина в самото семейство. Тук различаваме общи задължения на съпрузите при взаимните им отношения, длъжности на мъжа към жената и на жената към мъжа, на родителите към децата, на децата към родителите и на децата помежду им. Общи взаимни задължения на съпрузите са: първо, взаимна любов, която трябва постоянно да се разпалва. Второ, взаимна съпружеска вярност. Неспазването на това задължение води към прелюбодеяние, което нарушава светостта на брака, оскърбява невинната страна, развращава, унищожава родителски авторитет пред децата, дава лош пример и им служи за съблазън и изобщо разстройва домашното огнище или семейството. Трето, спазване на целомъдрие, заключващо се в строго умереност, без предпазване от размножаване при съпружеското общение. Четвърто, взаимно уважение. Пето, взаимно снизхождение и отстъпчивост. Шесто, взаимно доверие, което не трябва да бъде сляпо, а разумно. Седмо, взаимно споделяне на скърбите и радостите, взаимна помощ при грижите и семеен сговор.
Като глава на семейството, мъжът трябва да съветва и наставлява жената, като се вслушва внимателно и в нейните съвети. Той трябва да се отнася с уважение и любов към жена си, като се грижи за всички нейни нужди и я защитава. Когато тя била наскърбявана от други, да я утешава в скърби, да помага най-нежни и навременни грижи във време на болест, да осигурява материалната й издръжка. Като стопанин в семейството, мъжът трябва да се грижи за издръжката на цялото семейство. Като баща трябва да дава пример на въздържание, прилежание, добродетелност и благочестие. Жената трябва да се покорява на мъжа, да се вслушва в неговите съвети и наставления, като се отнася към него с уважение и да отбягва суетността. Жената е длъжна да се грижи за уредбата на дома и да бъде пестелива. Задължение на родителите към децата. Родителите са длъжни да отглеждат и отхранват своите деца, да им дадат добро възпитание, което да постига до нравствена зрялост. Това ще рече до тогава, когато децата сами ще могат да вършат добро. Родителите трябва да подготвят децата за служение на обществото. Тъй като задълженията на родителите към децата са трудни, те трябва да се обръщат към Бога с молитва за подкрепа, като се молят и за самите деца, а последните са длъжни да почитат родителите си. Почитайте баща си и майка си, за да ти бъде добре и за да живееш дълго на земята. 5 Божия заповед. Те трябва да бъдат послушни към родителите си. Вие, децата, бъдете послушни на родителите си в името на Господа, защото това е справедливо. Да се молят за родителите си и да се грижат за тяхната материална издръжка във време на тяхната старост. При взаимните си отношения децата трябва да се уважават, да имат любов помежду си, да живеят в разбирателство и отстъпчивост. По-големите да помагат на родителите си за възпитанието и отглеждането на по-малките, а в случай на смърт на родителите да вземат изцяло грижата за по-малките деца. Малка част от православната християнска етика.